Здравейте! Най-накрая успявам да запиша видеото с покупките за нашето трето дете. Те не са кой знае колко много, защото доста от нещата са ми подарени от приятелки, доста от нещата имаме. Така че общо взето големите покупки, слава богу, не ни се налага да ги правим. Но като всяка майка, независимо колко деца имам, разбира се, че се вълнувам и този път. И пазарувах. Пазарувах и повече дрежки всъщност. Защото всъщност аз имам две момичета. Ние имаме две момичета. Те не са само мои, разбира се. И сега ще имаме момче. Така че поне тук се отпуснах с... отпуснах силно казано ден, но развихрих се с пазаруването поне на дрежките. Първото нещо, най-голямото, едно от най-големите всъщност е ето този повивалник. Аз харесвам точно такъв тип. Не знам дали се вижда. Хубаво, харесвам от тези твърдите. Меките не ги харесвам, честно казано. Ползвала съм такъв и с двете ми деца, но го подарих на някой, след като вече спрях да го ползвам и сега трябваше да си купим нов. За мен лично са супер удобни, лесно се почистват, слагам една еднократна пелена отгоре и всичко е готово. Продължавам нататък с две раници, които всъщност бях забравила, че съм си поръчала тази и си поръчах тази. Тази от Тему, ако не се лъжа, и Лючин, а пък тази мисля, че от Хиполент я бях поръчала. Този път реших да се спра на по-малки раници, защото всъщност с предните две деца имах огромни раници, които бяха празни. И просто за мен няма никакъв смисъл, от моя опит поне до момента. Сега какво ще стане, нямам представа, но мисля, че тези двете като размер са идеални. Първото нещо, което купихме, когато разбрах, че съм бременна, беше бебефон. Това е едно от най-полезните неща за мен. И всъщност показвам ви го само така, защото вече го ползваме. Поръчахме го от Емак. Трябваше да бъде на мапи или подобен на мапи, т.е. изглеждаш по същия начин, тъй като ние имаме две мапита и сме супер доволни като цена-качество. А за мен е важно бебефона да не е с Wi-Fi, защото ние често ходим, не много често, но ходим на места, на които обхват няма, камо ли интернет. Така че това нещо там ми е абсолютно безполезно, ако е с Wi-Fi. Затова държах то да си има собствена мрежа и, честно казвам, наистина от мапито сме много доволни. Та поръчахме го от Емак и трите бебефона бяха горе-долу около 100 лева. Мапитата доста бързо се изчерпват. Изчаках го, поръчах. Не пишеше мапи, пишеше някаква си марка там, няма значение, изглеждаше по подобен начин, характеристиките бяха същите, но дойде това. Честно казано, после като го гледах, не знам пак на каква марка, пише Baby Monitor и на опаковката пише Baby Monitor, но този е доста по-добър, между другото, от мапи. И беше и по-скъп, но имаше един период, септември месец, в който бяхме направили 4 или 5 поръчки от Емак и абсолютно всяка една от тях беше объркана. Така че този път това беше единствената поръчка, която беше объркана за добро, поне така да го кажа. Продължавам нататък с и тази голяма торба, в която съм сложила някои от нещата, повечето от които аз съм купувала. И хващам първото нещо, което всъщност не съм купувала аз. Това са едни много сладки обувчици, които Майя от Бибрио ми подари, за което съм и много благодарна, защото са много сладки. Естествено, те са за по-нататък, но това няма никакво значение. Така,
Друго нещо, което много исках винаги да имам, както имаме деца, но така или иначе все не стигах да поръчам, са от ето тези стикери за кола на Неда Малчева. Много ми харесват. И не, че нямаме стикер за колата, но ще го махна и ще сложа този. Така, следващото нещо, което купих, едно от първите неща, всъщност, които купих, беше машинката за бял шум на Unicorn Baby. Те са ми колежки, аз също съм консултант по детски сън, за който не знае. По принцип не съм ползвала до сега бял шум и честно казано в началото бях малко против. В началото казвам, когато станах родител за първи път, преди около 4 години и половина почти. Та не съм ползвала и с двете деца бял шум, но имайки предвид колко са шумни в момента моите деца, просто реших, че това трябва да го имам, защото наистина аз на моменти се чудя как това дете ще оцелее с двете си каки, така че стискайте палци. Така, продължаваме нататък. Това са едни мостри на разни неща, които майка ми ги е донесла, понеже майка ми е педиатър, неонатолог и води лекции често. И там дават разни мострички, така че това няма да ви го показвам. Така, продължаваме с комплект за леглото. Не, че нямаме, защото всъщност ще си ползваме дървеното легло, кошара от каките, но както правя за всяко едно дете, купувам поне по едно ново комплектче чаршафчета. Е така, за да си има и за да си е само негово. Така, държач за биберон. Оказа се, че някои неща, понеже забравям, съм дублирала, да всъщност имам този и още два, но няма нищо, те поне не са излишни. Така, взела съм си няколко такива, това са такива турбички за стерилизиране за микроволновата. До сега не съм пробвала, нямам представа дали вършат работа или не. Ето тези са всъщност, ето тези, мисля, че само тези двата съм си взела. Нямам представа дали вършат работа наистина. Някой, ако е ползвал такива, може да ми каже. Но тъй като малка част от кухнята се вижда, но тя е още много малко нататък продължава. Така че първо нашата кухня не е голяма. Ползвала съм преди големите стерилизатори на Philips Avent. Да, бях доволна наистина. Но аз лично, тъй като съм кърмила и двете си деца и смятам, надявам се да кърмя и трети път, т.е. аз, освен едни беберони, друго не съм стерилизирала, защото съм кърмила само от гърда и не ми се е налагало и не съм давала шише. Така че този път реших да не купувам голям стерилизатор, който да се чудя къде да го слагам. Затова се спрях на тези стерилизиращи турбички, така че ще видим дали вършат работа. Продължаваме нататък. Друго нещо, което съм дублирала, са чашите за количка. Моята я бях купила преди 4 години и нещо, когато всъщност се раждаше първата ми дъщеря. Беше съвсем обикновена, не помня откъде. Даже мисля, че беше подобна на тази. Мисля, че бях купувала от Viz Vitalis. Защото всъщност ние сме с количка на Cybex, а оригиналната чаша на Cybex струва около 100 лева, ако не се лъжа. Няма да дам толкова пари за нещо такова, така че купих си едно такова, тъй като моята я бях подарила на една моя приятелка, а пък се оказа, че съм си поръчала още една, която всъщност след малко ще ви я покажа, защото не знам точно къде е, но тя е с за две чаши, за две бутилки реално. Така че ще влязат в употреба със сигурност и двете. Така. Това са подплънки за зърна. Успокояващи подплънки с хидрогел за гърди, с ланолин. Не съм ползвала до сега такива неща, но всеки път, между другото, си купувам. Ще видим дали ще свършат някаква работа. Пак казвам, не съм ползвала, но винаги и трите пъти си купувам нещо подобно, за да имам просто в наличност, ако ми потрябва.
биберони. Това е друго. Така, биберони. Аз лично залагам само единствено на бибероните на Нунук, тъй като стоматолог знам колко е важно правилната анатомична форма на биберона. Така че искат, не искат, моите деца са само с тези. Като не ги искат, нямат бибер. Това са силиконови зърна. Не ми се е налагало да ползвам до сега, но човек никога не знае, така че този път отново съм си взела. Като бъдещ консултант по кърмене, бих ви посъветвала да внимавате с размера и с марката, защото са различни. Честно казано, така като ги гледам, взела съм си M и L. Така като ги гледам, не съм сигурна, че ще ми станат, но все пак да има. Така че ако ви се наложи да ползвате силиконови зърна, много е важно първо да оцелите размера на силиконовото зърно спрямо вашето зърно и другото много важно нещо е да знаете как правилно да ги поставите. Това го видях в Айко, между другото. Това е биберон, който показва температурата. Нямам представа дали върши работа наистина. Просто го видях. Не беше много скъп. Беше нещо от сорта на, не знам, 8-10 лева. Може и да бъркам, честно казвам, не помня. Но реших да си взема, така за пробата, да го имам. Да видя. Така, продължаваме с едни успокояващи пак подложки. Търся определението на български, че ми се губят някои. След родилни гел подложки за топла и студена терапия. 2 броя са. Предния път си бях купила, не помня, на Авент, мисля, че бяха. Не съм ги ползвала. Но въпреки това, отново реших да си купя за всеки случай, ако ми потрябва. Така. Помпата за кърма. Всъщност, аз, и това е допълнително тези на крайниците. Тази помпа не е моя, но аз имам същата. Нея си я взех, т.е. същата такава на Медела Соло, си бях взела с първото дете, но не ми се е налагало да се изцеждам и наистина това нещо не беше моето категорично. Изцеждала съм се с първото дете, може би някъде в рамките на 10 дни, първите 10 дни, след като си пребрахме от болницата, това го правех поведнъж на ден и ми беше ужасно. Така че наистина не беше моето. Моята отиде при една приятелка, сега е при друга приятелка, тази е на една друга моя приятелка. Не смятам, не мога да го кажа, но надявам се да не ми се налага да ползвам помпа този път, но я взех за всеки случай, ако се наложи. Тук пак да кажа, като бъдещ консултант по кърмене, изкарал тук там някой друг курс по кърмене, когато си купувате помпа, електрическа или не, помпа за кърма, гледайте тя да е първа употреба. Или ако не ви се дават или нямате възможност да дадете толкова пари за чисто нова, то поне, купувайки втора употреба помпа, сменете абсолютно всичко, което може да се смени. Защото, когато бях на курса при Хедра, предполагам всички знаят коя е Хедра, когато бях на курса при Хедра, тя каза следното. Тези помпи за масова употреба са направени за еднократна употреба, т.е. от една жена, а не, нали, както и ние направихме в случая, от една приятелка на втора, на трета и така нататък. Защото имат определени... избягам и думата. Добре. Да кажем определен цикъл на работа или нещо подобно, което прави по-нататъчната употреба от втори, трети, десети човек реално помпата негодна. Затова
съветвам ви наистина, ако нямате пари или просто ако не ви се дават пари или нямате възможност за такава помпа чисто нова, защото да, не са ефтини и всъщност ако нямате намерение да се изцеждате, просто няма смисъл да давате толкова много пари. Така че просто сменете всичко, което може да се смени от самата помпа. А пък аз съм решила, живот и здраве, ако се наложи да използвам помпа по-продължително време, съм решила да се спра на вариант с hands-free помпи, но ще видим. Не останаха още много мои неща. Хигиенния комплект. Първия път с голямата ми дъщеря взех един огромен хигиенен комплект, който вътре имаше ножица, ногтирезачка, пилички, гребенчета, пък едно, второ, трето, какво имаше още, аспиратор за нос, не знам си какво, не знам си що, несисерче, което беше абсолютно неизползваемо, поне за мен. Нали? Беше около 50 и няколко лева и честно казвам, горчиво съжалявам, че защо го взех, защото от целия комплект съм ползвала единствено и само ножицата и ногторезачката. Така че, нали, няма смисъл. С малката дъщеря взех едно по-маничко комплектче, който отново имаше вътре гребенче, два вида гребена, ножичка, ногторезачка и пилички. Отново не съм ги ползвала, освен ножицата и ногторезачката, друго не съм ползвала, затова този път наистина се спрях на такъв комплект само с ножица, ногторезачка и пиличка, като пилата най-вероятно изобщо няма да я използвам, но може би ще си я взема за мен. Лично за мен останалите неща са непотребни, аз не съм ги ползвала нито с едната, нито с другата, най-вероятно няма да ги използвам и сега. Така че, това не е нещо, което да не можеш да си купиш всяко едно по-отделно и смятам, че ще излезе доста по-ефтино, отколкото да дадеш 60, 70, 80, 100 лева за хигиенен комплект, който няма да ползваш и половината от нещата. Но всеки си прецени. Така. Да. Друго нещо, което всеки път си взимам и всъщност до сега, слава богу, ми се е налагало да ползвам само веднъж, са тези компреси за гърди, гел подложки за гърди за топла и студена терапия. Предния път, всъщност първия път, не втория, още първия път си бях взела едни такива подобни на Авент, които бяха с... на Авент ли бяха? Да, мисля, че бяха на Авент. Бяха с едно като платняна турбичка отгоре или нещо подобно. Ползвала съм ги веднъж или два пъти, мисля наистина. Бях останала доволна, но слава богу не ми се е налагало. Затова този път реших отново да си взема тези. Просто ги видях. Не съм разглеждала, не съм правила проучвания и така нататък. Видях тези и реших да си ги взема. Надявам се да не ми се налага да ги ползвам, но все пак за всеки случай да има. Така, между другото, тези такъв тип компреси понякога помагат и при коликите на бебчетата. Въпреки че моите деца не са имали колики, но всъщност могат да се ползват, като ги загреете леко, казвам внимателно ги загреете, и им ги сложите на коремчето. Така, останаха малко неща от тази торба. Хавлийка. Това мисля, че беше, комплект пелени, бархатни, тензухини, което ми напомня всъщност, че трябва още да си взема доста, защото нямам. А пък с новородено бебе се ползват доста. Кой има още тук? Комплект за количката. Нали това беше? Да, комплект за количката. До сега, между другото, не съм си взимала, просто слагах някаква пелена. Слагах на матрачето на количката една много малка кърпичка отгоре, където е главичката, за да може, ако нещо случайно повърне или изпусне някоя друга лига, просто да не цапа всичко. Това съм ползвала. Този път реших да взема един комплект. Така да има. И накрая от тази турба е още една хавлийка. Не, защото няма от каките, просто той трябва да си има собствени. И
все пак на каките са розови. Друго нещо, което си поръчах, не съм ползвала до сега, не знам защо дали ще ми върши работа, от Тему е. Това е такъв преносим стерилизатор за биберони или нещо от сорта. Не съм го отваряла даже. Хоп. Не знам как изглежда точно. Надявам се да върши някаква работа, защото се случва. Нали, все пак, когато сме... Не спадна, да си остане там. Когато сме навънка, може би, всъщност заради това го поръчах. Свети. Добре. Трябва да му прочета инструкциите, ако има такива. Ето го, тук се слага невероятно биберона. С магнит се затваря така, доколкото виждам. Така че, надявам се да върши някаква работа. Или поне аз си въобразявам, че върши някаква работа. Продължаваме с още една торба. Ето я. Ето я другата подложка за чаша, която ви казах. Която става реално на две. Не я поръчах от Тему. Изглежда ми добре, масивна е. Сега коя от двете ще ползвам, не знам, но все пак ще видим. Едно канче, което може би не съм сложила много правилно. Канче за поливане. Което си представям, че нещо от сорта трябва да се случи, но ще видим. Преди с момичетата сме ползвали обикновено такова канче, с което се мерят пропорциите на мляко, примерно, или нещо такова. Но този път реших да купя едно специално. Това трябваше да изглежда малко по по-различен начин, или поне аз си го представях по по-различен начин. Идеята му е тук да се наредят тампончета с памук, а от двете страни клечки за уши. Мислех си, че се затваря по някакъв начин и заради това го поръчах, но ще видим дали ще го използвам и за какво точно. Това е от една приятелка. Това са от тези... Как се казва? Това се слага... така. Реално, за да не се вижда нищо, когато кърмиш навън. По принцип, аз не съм от хората, които имат някакви притеснения да кърмят децата си навън и винаги до сега съм използвала разни шалчета, пеленки и така нататък, но смятам, че това е доста удобно, имайки предвид, че се завързва, защото пелените понякога падат, бебето ги дърпа и така нататък. Така че, да. Ето ги тези. Отново са от Тему. Силиконови са за такова, като протектор за биберон или кутийка, нещо такова. Честно казвам, много им се чудих, защото са големки малко. Но предвид, че в сайтовете, които съм виждала тук, едно такова нещо струва от 20 лева нагоре, а пък аз в Тему ги намерих може би около 2-3 лева. Да, реших да си взема две. Така. Възглавница за кърмене. Това ми беше тази специално ми беше много удобна. Други не съм ползвала, въпреки че си бях купила една... Така. Бях си купила, още като бях бременна с първото дете, една от Lidl, огромна, такава права. Всъщност тя се водеше по-скоро възглавница за бременни, но изобщо не ми допадна, дори не знам къде съм я сложила, дано съм я махнала. Тази ми я подари една моя приятелка, когато се роди първото дете. След това я ползвах с второто дете. Дадох я на приятелка, тя я ползва за нейното второ дете и в момента ми я връща и аз ще си я ползвам и за третото. Много ми беше удобно, наистина. Така, какво стана още? Всъщност тези няма как да ги ползвам в началото. Или пак може и да мога. Тези ги бях купила за малката ми дъщеря, понеже тя е родена април месец, когато все още не ходеше и беше в количката да не изтиват крачетата. Не мога да се сетя откъде са, но ми вършиха страхотна работа. Бях ги дала на една Мама Лила е марката. Бях ги дала на тази моя приятелка за нейното второ детенце и тя сега ми ги връща, така че
Доста ще са му големи като за начало, но няма значение. Може и да влязат в някаква употреба. Така, тук има едни държачи пак за биберони, което ми напомня, че трябва да се заредя с ето такива. Между другото, наистина останаха много малко неща, които да не сме купили. До февруари месец има време, но все пак. Стана последната торба, която е пълна с памперси и разни други подобни неща, които всъщност абсолютно всичко са ми подарък от приятелка. Аз тук нямам намеса, но все пак ще ви го покажа, защото са важни. Еднократни подложки. Препоръчвам да се заредите с такива. Страшно удобни са, навсякъде вършат работа, така че дори да не са на бебо, аз съм ползвала абсолютно всякакви. Вземете си. Така, еднократни такива гащи след родилни. Тези специално не съм ги ползвала, но честно да кажа, това ми бяха много удобни. Като цяло еднократните гащи ми бяха много удобни в родилното, като бях. Сега, доколкото виждам, тези са си директно с такова попиваща подложка вътре. Аз си бях взела, мисля, че на Кампол с първото дете и беше малко неудобно, въпреки че да, не съм се цапала и така нататък, но те бяха само, в смисъл те са отделно гащи и отделно превръзки. Така че специално за болницата смятам да ползвам такъв тип следродилни следродилни гащи, като живот и здраве, нека всичко да е наред, дай Боже. Смятам, тъй като от може би вече година и нещо, аз използвам менструално бельо и ми е страшно удобно. Така че живот и здраве, след като се върна от болницата и кръвеното понамалее малко, смятам да си ползвам отново менструалното бельо. Така, тук пликове за кърма. Винаги съм си взимала, винаги съм давала много пари, защото те не са от най-евтините пликовете за кърма. Никога не съм ги ползвала, освен с голямата дъщеря за тези 10 на дни, в които се изцеждах и събирах някакво количество кърма, така че за всеки случай да ги има. Така, сега минаваме към памперсите. Тези не съм ги ползвала до сега. Аз до сега винаги съм ползвала на Pampers Premium Care и съм най-доволна от тях. Тук ми е пратила два пакета памперси. Нищо, че мъжа ми днеска не поръча още 2 кашона, но няма значение. Ето ги. Premium Care. Така. Още един пакет, единичка. Да, между другото, понеже нашите деца, моите деца, децата, които излизат от мен, се раждат по-големи. Реално е този пакет единица, който е от 2 до 5 кг. Ползвам само единствено ето един такъв пакет. И след това минавам на двойката. Защото са по-удобни, защото децата ми вече стигат до тези килограми и така нататък. Но искам тук друго нещо да ви кажа важно. Съвет от мен. В момента, в който детето ви достигне килограмите за памперс гащи, взимайте си. Значи, повярвайте ми, това за мен лично са най-удобното нещо на света. Не се занимаваш с лепенки, пак залепи, пак разлепи, пак не знам си какво си. Късаш, фърляш и дотам. Памперс гащи. Запомнете го, ще ми благодарите после. Така, какво стана тук? Още едни такива превръзки след родилни. Най-вероятно, може би, ще си ги използвам и тях. Ще видим, не знам. Така и... Какво стана? Подплънки за такива. Какво се водят? Подплънки. Добре. Подплънки за гърди. Всеки път съм ползвала, особено в началото, докато се регулира кърмата и тече безобразно, когато си иска.
Но да, изобщо не са удобни. В смисъл, това цялото нещо, за който не е виждал, е горе-долу е толкова голямо и има две съвсем малки лепенки, които се залепят за сутиена. Не са удобни, поне лично на мен, спарват, разместват се, но пък вършат работа до някъде, защото си спестяваш мокренето на сутиените, на дрехите и така нататък. Така че благодаря отново на моята приятелка, която ми ги изпрати. Така, има още нещо само в тази турба. Ага, още един пакет такива следродилни превръзки. Общо взето, май е това. Който бърза и не гледа, сега видях, че това чудо е паднало. Не мога да го намеря, не знам къде е. Надявам се, след като оправя всичката лудница тук, да излезе от някъде. Надявам се и да се чува. Но всъщност това, което исках да кажа, е, че големите покупки, като количка, легло, нали, дървена кошара, сгъваема кошара, всъщност, да, тези няма да купуваме, защото си ги имаме. Ваничката, която ползвахме с момичетата, въпреки че е розова, ще продължим да си я ползваме. Сетих се още нещо. Подложката, не знам дали се вижда хубаво, подложката за ваничката. Да, розова е. Имахме такава и синя, но я дадох на една моя приятелка, която в момента има бебче. Така че имаме две, розова и синя, въпреки че имахме момичета. Но тази ми беше много удобна. Купихме още когато, всъщност преди да се роди голямата ми дъщеря, но ми беше страшно удобна и когато пътувахме, бяхме взели и, понеже свекърва ми живее в Търново, и бяхме взели една и за там. Всъщност не бяхме взели една и за там, носихме си нашата навсякъде, но на едно прибиране от Търново към Пловдив аз се усетих, че всъщност ние сме забравили тази анатомична подложка, а пък дъщеря ми тогава беше малка и просто нямаше как да я къпем без нея. И на прибиране просто спряхме в Виз Виталис, слязох набързо, купих тази или синята вече не помня. Може би съм купила синята, защото е нямало розова. И така се здобихме с две. На мен лично тази специално ми беше супер удобна. На морето ползвах една, която е от тези донапренени не силиконови, ми вътре, дето са с топчетата. Не я препоръчвам, лично на мен не ми хареса, имах чувство, че бебето постоянно ще се изхлузи от това нещо, така че аз лично не съм доволна от тях. И така, както казах, колички, кошчета. Всъщност единственото ново, което сме купили, е кошницата за колата, за новородено, тъй като продадохме старата. Аз всъщност бях започнала да продавам всичко и повечето от нещата, защото имахме няколко сгъваеми кошари, които бяхме разпределили на всички места, на които ходим. Продадах всички, оставихме само една, за всеки случай, когато ни идват гости на село на къщата. И малко по-късно аз разбрах, че съм бременна, но няма значение. Така че, общо взето, това са нещата, които сме купили. Дрежките няма да ви показвам. И мисля, че останаха само много малка част от нещата, които трябва да купя, като клипсове за биберони, още пелени, муселинови, бархетни, малки, големи, средни и така нататък. И това, което този път си бях наумила, но не намирам между другото в България, или поне аз не съм търсила достатъчно задълбочено, исках да си купя такъв колектор за кърма. Все още не съм си купила. Исках да си взема от тези на Хака, но всъщност се замислям, че май ще е по-добре да е някакъв, който си седи. Нали, не аз да го държа, така че да, може би това е нещо, което трябва да се разтърся да си купя. Крем за зърна, задължително, винаги съм ползвала на Лансинов, другите не съм ги пробвала, не мога да дам мнение, но този на мен ми беше
на мен ми вършеше работа и съм си ползвала него, така че най-вероятно пак ще си купя от него. Нощници за кърмене съм си взела и за родилното. Съжалявам, обаче днеска ми се губят много думи. Но тези неща ще ви ги покажа малко по-нататък в някое следващо видео, когато всъщност ви показвам как си оправям багажа за родилното и какво всъщност ще сложа там. Това е от мен. Надявам се да съм ви била полезна, да ви било интересно. Ако имате някакви въпроси, препоръки или каквото и да било, насреща съм, може да ми пишете и тук, може да ми пишете и в страницата ми в Instagram, в Facebook, в TikTok, където ви е удобно.